Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с мен Николай Тончев в студио Нитон. Днес сме ви приготвили една тема, която е рисувана от хилядолетия. Това е Тайната вечера. Още от първите графити в римските катакомби през монументалните творения на ренесансовите майстори, изпълнената с легенда и стенопис на Леонардота до съвременните интерпретации, върху които няма да се спираме, тъй като има интерпретации, включващи супергерои, политици, цяла менажера от животни, герои от Междузвездни войни, лего фигурки, Гала на Дали като Христос и какво ли още не. Този момент от последните дни на Исус намира място в историята на изкуството и религиозното творчество, намира централно място. Често полаганата по стените на монашеските трапезари, варираща по големина, варираща по пищност, варираща по композиция и точния момент от събитието, който изобразява, Тайната вечера представлява една енигма. В няколко епизода ще разгледаме емблематични произведения по темата, без да търсим много дълбока изчерпателност или изключително задълбочен анализ. По-скоро ще потърсим развитието в начина на изобразяване, как това се отнася към момента, описан в Библията, и какво е любопитното в творенията на художниците, които сме подбрали. Ще ни помогне нашият уважаван приятел и богослов, доктор Петър Граматиков. Можеш ли да ни кажеш с няколко думи какво всъщност е Тайната вечера, така както е описана в Евангелията? Тайната вечеря е установление на Таинството Света Евхаристия. На вечерието на своите изкупителни страдания Господ Иисус Христос извършил с учениците си една забележителна и мироспасителна вечеря, както ни го предават Свети Евангелист Йоан, 13 глава, 2 стих и 4, както и Свети Лука, 22 глава, 20 стих. Посланието до Коринтияни, 1, 11 глава, 23 стих, Свети апостол Павел също разказва за тази Господня вечеря, Тайна вечеря, на която Господ Иисус установил Таинството Света Евхаристия и по мистико-реален начин символично предизвършил своята изкупителна саможертва, което исторически е трябвало да се свърши на следващия ден. Свети евангелист Матей свидетелства, че когато ядяли по време на тази вечеря, Христос взел хляба и като благословил, преломил го и раздавайки го на учениците, казал: «Вземете, яжте, това е моето тяло». Взел след това чашата, благодарил, подал и рекал: «Пийте от нея всички, защото това е моята кръв на новия завет, която за мнозина се пролива за опрощаване на грехове». Евангелие според Матея, 26-28 стих. След това Господ добавил: «Това правете за мой спомен». Отношението между юдейската пасха и Тайната вечеря е повече от очевидно. Юдейската пасха е учредена във връзка и за спомен на едно избавление, пощадата на еврейския народ от египетското робство. Тайната вечеря е също избавление от едно робство, робството на греха. На юдейската пасхална вечеря лежи жертвеното пасхално агне, на Тайната вечеря Христос, агнецът, който взема върху си греха на света, според пророчеството на пророк Исаия, 53 глава, 4 стих, Евангелието според Йоан, 1 глава, 29 стих. Той предлага себе си и символично предознаменува своята саможертва, която исторически се е извършила на следния ден на Голгота.
Тъкмо в деня, когато именно е трябвало да бъдат заклани пасхалните агнета, предобраз на Божието агне. Във факта, че войниците не са пребили, пречупили пищялите на разпнатия Господ Иисус Христос, евангелистът съзира изпълнение на думите, имащи отношение към пасхалното агне, според книга Изход, 12 глава, 46 стих. Юдейската пасха следователно се явява предобраз на голготската жертва. На Тайната вечеря Христос обезсилва старозаветната пасха. С установлението пък на Тайнството Евхаристия и създаденото поръчение за нейното по-нататъчно извършване, Христос, нашата нова пасха, учреди пасхата на Новия Завет в Светата Евхаристия. Нашата християнска новозаветна пасха, която, за разлика от юдейската, е безкръвна, безмесна, тъй като на нея под вид на хляб и вино ни се предлага за храна агнецът Христос, който взема върху си греха на света и която се извършва не вече само веднъж в годината, но и всеки път, когато ядем или пием за Негов спомен, възвестявайки с това смъртта Му, докато Той дойде. Трябва да знаем, че литургията, която се извършва днес, не е само възпоменание, не е само повторение на събитията, които са се случили в миналото, а е пряко продължение на Тайната вечеря. Свещеникът или епископът, предстоятелят на Евхаристийното богослужение, произнася същите думи, които Христос произнася на Тайната вечеря. Вземете и ящете, това е моето тяло, което за вас се преломява. Пийте от нея всички, това е моята кръв на Новия Завет, която за вас и за мнозина се пролива. Свещеникът не действа със своята сила, но с божествена сила. Той заема мястото на самия Христос, единствения истински извършител на литургията. Първата ни спирка е Падуа. Църквата на фамилия Скровени, позната още като църквата на арената. Що на арената? Ами защото е построена върху римски стадион. Църквата на семейство Скровени се счита за изключително произведението и е включена в световното наследство на ЮНЕСКО. Основната заслуга е на стенописите на флорентинския художник и архитект Джото. Всъщност пълното му име е Джото ди Бондони. Църквата се издига по желание на Енрико Скровени. Баща му Риналдо е обвинен в лихварство, а Данте го посочва като една от измъчваните души в седмия кръг на Ада в своята божествена комедия. Енрико, опитвайки се да изкупи опрощение за душата му, както от Бог, така и от гражданите на Падуа, поръчва изграждането на този семейен параклис църква на най-добрите майстори по това време и не пести никакви средства. Само вижте колко синьо е използвано за стените и фон на фреските. Имайте предвид, че това е един от най-скъпите цветове по това време. Спори се, участва ли Джото в издигането на църквата като архитект. Но със сигурност това, което се знае, е, че на него е поверено изрисуването на стените. Художника рисува цикъл от 39 стенописа в стил фреска. Какво представлява този стил? Нанасяне на бои върху мокра мазилка. Това е фреската. От 1303 до 1305 година, именно чрез тях Джото се утвърждава като най-великият художник на 14 век. Той подхожда към композицията на Тайната вечеря по много оригинален начин, въпреки че не са много предхождащите известни изображения на тази тема, от които той да черпи вдъхновение. Естествено, ние в България имаме поне един по-стар стенопис, но за него ще говорим по-късно. Флорентинският майстор рисува Тайната вечеря с размер 2 метра на 1,85. Какво обаче е интересното в творбата му? При споменаване на Тайната вечеря в главата на повечето от нас изниква централната осева композиция на дълга маса, в средата на която стои Исус, а от двете му страни са разположени апостолите. Тайната вечеря на Леонардо е
типичен пример за такава композиция. Джото обаче разполага пасхалната вечера в скромна стая, ограничена единствено от тънки колони с готически елементи на покрива. Основното цветно изображение идва от изящно изрисуваните роби, с които са облечени Исус и апостолите. Участниците са разположени на прости дървени пейки от двете страни на масата. Учителят стои сякаш леко в ъгъла на масата от ляво на зрителя, което е необичайно. Никоя от фигурите не гледа към зрителя и това ни дава усещането, че сме странични наблюдатели на мистериозната сцена, лишена от динамиката, характеризираща масата от по-късните ренесансови творби на други автори. Мълчание властва над картината. Апостолите се гледат един друг и само Юда, облечен в жълтата роба на предателството, посяга към храната в купата. Друга отличителна черта на творбата е подходът към изобразяването на ореолите на фигурите. Ореолът на Исус е златен, но всички апостоли са изобразени с черни. Не е ли това запазен знак за Юда? За да подчертая висшия сан на Исус, Джото рисува ореола му с злато, за апостолите използва сребро, и докато златото е неизменно, среброто не е и оксидира, цветът на сребърният оксид е черен. Освен цветът, впечатление прави и подходът към ореолите на седналите с гръб към зрители ученици. Вместо да изобрази прости окръжности на място на главите, Джото държи да не скрива образите на апостолите и поставя ореолите около главите им. Можем да предположим, че за да не скрива лица, една от фините колони, минаващи през фигурата, седнала в дясно с гръб към наблюдаващият, става прозрачна. Творбите на Джото от Капела де Ларена се разглеждат като първи примери за модерно изкуство, прекрачващо рамките, установени от готическия стил на Източната Римска империя и изиграло сериозно влияние върху следващите го ренесансови творци. Джото изоставя сивото и златното, характерни за иконографията от това време, и използва ярки цветове за картините си. Образите, които майстора рисува, не са резките профили от миналото, изпълнени са с меки, непрекъснати линии в светла тоналност. Използва тъмни сенки около очите, за да подчертае силата на погледа. Когато гледате фреските му, може да забравите, че наблюдавате религиозно изкуство. Образите са му толкова истински, триизмерни и в същото време изпълнени с вътрешна динамика. Доминиканският монах Джовани ди Фиесоле, познат като брат Анджелико или блаженният брат Анджелико, развива стилът на Джото и Мазачо и създава едни от най-нежните произведения на ранния ренесанс. В биографията му има пишни картини, поръчени от меценатите на времето, в които великолепието на Небесното царство е пресъздадено с смайващо количество злато, сини и червени тонове. Картини, подчертаващи богатството на поръчителите си. Но скромните стенописи, с които изографисва безвъзмезно манастира Сан Марко в Флоренция, му носят най-голяма слава. Фра Анджелико изрисува манастира и килиите на монасите с забележителни фрески от живота на Исус. В помещение 35 е поставена неговата версия на Тайната вечеря. Тя е наречена Причастието на апостолите и е с размер 1 метр 86 см на 2 метра 34 см. Монахът-художник разполага 8 от апостолите в фреската
зад ъглова маса в скромно помещение, сякаш продължение на манастирската стая, който изографисва. Вечерята е приключила. На масата е останала само чашата с вино. Пред масата Христос раздава светото причастие, а в долният десен ъгъл виждаме останалите четири апостола, сред които и Юда, различаващ се само по черният орел, коленичили, очакващи своя ред да приемат Светата Евхаристия. Тук именно е голямата разлика с болшинството от творби на същата тема. Авторът решава да не изобрази изобличаването на предателя, а да рисува момента, в който Христос в безкрайната си милост раздава причастие на всички, дори на Юда. Фра Анджелико го рисува с гарваново черни коса и брада, вместо да използва червен цвят, както е било характерно за отрицателните образи в този момент. Този начин на изобразяване ще стане основен за предателите в последствие. Андреа дел Кастаньо или още Андреа ди Бартоло ди Бергиле. Това е един от най-влиятелните художници на италианския ренесанс от 15 век, който е известен с емоционалната сила на фигурите, които рисува. Творчеството му е силно повлияно от Джото, Мазачо и Донател. Художникът развива работата си с ракурса, за да предаде монументалност и физическа плътност на фигурите си. Тайната вечера в бившия манастир, сега музей Санта Полония в Флоренция, е първата значима творба на Кастаньо. Внушителната композиция, забележете, е с размери 4 метра и 50 см на 9 метра и 70 см. Близо 10 метра е била дълга картината му. Тя заема долната част от на стената в трапезарията на този манастир. За разлика от предишните творби, които разгледахме, Кастаньо обръща особено внимание на помещението, в което се развива този момент от живота на Христос. Монашеският аскетизъм е заменен с мраморни панели, красиви колони, статуи на грифони, таван, сякаш изваден от съвременна оптическа илюзия. Авторът сякаш се опитва да пресъздаде интериора на богата римска вила от периода на събитието. Фигурите на апостолите са разположени зад дълга маса, разделяща хоризонтално помещението. Това вече е възприето като основен начин на изобразяване на тайната вечеря. Майсторът отделя специално внимание на детайлното изрисуване на тогите, жестовете и израженията на апостолите. Забелязва се и умелото изрисуване на ореолите с правилно построена перспектива. Имената им са отбелязани върху цокола под краката им. В центъра на композицията са Исус и Юда, който единствен стои прокуден от страната на зрителя на масата. Разположен на трикрак дървен стол, забележете, без ореол. Робата му е покрила стола и му придава вид на сатир. Гарвановото черна коса и брада, както и рабатия профил, подсилват отрицателното впечатление на образа. Напрегнатата поза на предателя е в контраст с заспалия свети Йоан и умиротвореното изражение на Христос. В картината не се вижда конкретен източник на светлина, прозорци, нито фигурата на Христос е фокусирана по някакъв начин, което оставя очите на зрителя да обхождат леко несигурни в тази внушителна стенописа. Тайната вечеря в Сант Аполония показва по най-добър начин таланта на Кастаньо.
аранжировката на фигурите в архитектурната среда прави силно впечатление. Забележителни са и детайлите, като отблясъците в косите на фигурите и развяващите се роби. Творбата ще вдъхнови мнозина от ренесансовите творци, посегнали към темата. Каква е била по характер тайната вечеря? Този въпрос е един от все още спорните за новозаветната екзегетика. Изследователите се делят главно на две групи. Едните мислят, че тайната вечеря е била пасхална, а другите, че не била така. Основанията обаче в полза на тезата, че тайната вечеря била пасхална, са главно следните. Първо, има и тримата първи евангелисти, наричани синоптици, а ясно и определено наричат тази вечеря Пасха. Матей 26 глава, Марк 14 глава, Лука 22 глава. А и Христос я нарича така, според евангелист Лука 22 глава, 15 стих. Трябва при това да се отбележи, че думата Пасха в посочените случаи в оригинала е употребена с определителен член. То Пасха. И т.е. не в общ смисъл на някакъв празник, а със значение на един строго определен празник, какъвто за случая очевидно е бил юдейския празник Пасха. Второ, на тази вечеря била изпята хвалебна песен, както свидетелства евангелист Марко, 14 глава, 26 стих, каквито се пеели на пасхални вечери. Отправена била благодарствена молитва и извършено благословение. А и тези неща са били също характерни за пасхалната вечеря в старозаветния период. Трето, ако Христос е дошъл тъкмо за празника Пасха в Йерусалим, както свидетелстват и евангелист Йоан, и евангелист Матей, то вечерята, която е извършил по това време тук, не е могла да бъде друга, освен пасхална. На следващото място, очевидна и безспорна, е историческата и идейно-сотериологическата връзка между юдейската Пасха и тайната вечеря. Така на тайната вечеря Христос, новата Пасха, обезсилил старата, по думите на свети апостол Павел в първото му послание до Коринтияни, 5 глава, 7 стих. Поради това юдейската Пасха и тайната вечеря трябва да са били извършени едновременно или поне са били свързани една с друга. Доминико Бигорди Гирландайо е майстор от третото поколение на флорентинския ренесанс, заедно с Верокио, Ботичели и братята Полойоло. Името Гирландайо наследява от баща си Златар, който се прочул с изработваните от него гърлици с формата на гирлянди. Доминико ръководи голяма работилница, в която участват братята му Давиде и Бенедето, мъжът на сестра му Бастиано Монарди, а по-късно и синът му Ридолфо Гирландайо. В работилницата правят своите първи стъпки редица художници, един от които е младият Микеланджело. Гирландайо рисува две почти идентични фрески на Тайната вечеря, едната в трапезарията на църквата на Унисанти, в която можем да видим и творби на Джото и Ботичели през 1480 година, а другата в манастира Сан Марко, в малката трапезария, предвидена за важните гости на манастира през 1486 година. Действието се развива на тераса, отворена през две внушителни арки към градина с екзотични растения и птици. Сцената е изградена в стила на картините на Кастаньо, но вместо права Гирландайо разполага апостолите зад П-образна маса, за да фокусира вниманието по-добре. Покривката е с изящна бродерия, а върху нея са внимателно подредени красиви купи, стъклени чаши и гарафи, ножове, различни плодове и хляб. Липсва драматизъм в отношенията между участниците.
Атмосферата е спокойна и реалистична. Обърнете сега внимание на безстрастният Юда, който сякаш разговаря с Исус за времето. Въпреки това, както вече е обичайно, отредена му е самотно място на страната на масата от към зрителя. Всеки от апостолите реагира по различен начин на думите на Христос, че ще бъде предаден. Някои са тъжни, други учудени, трети невярващи. Само свети Петър стиска нож заплашително. Сякаш с него ще отреже ухото на римския войник по-късно, призваването на Христос. Гервантайл често използва символизъм в картините си. Според някои автори, черешите на масата символизират кръвта на Христос. Кайсиите пък са предупреждение за грях, орехите са триединството. Според легенда, черешите на масата описват мелодия. Високо от двете страни на масата има два прозореца, по-малки. На десния е кацнал пълн, а на левият гълб. Пълнът често е изобразяван като символ на възкресението, на новото начало, но понякога и на греха, изкушението и гордостта. Гълбът пък от своя страна символизира Святия Дух и умиротворение. На по-късната картина от Сан Марко художникът добавя котка, гледаща към зрителя и застанала зад гърба на Юда. Това от една страна добавя допълнителен домашен уют в сцената, от друга трябва да си припомним, че котките често по това време са смятани за дяволски създания, спътници на вещиците, символ на предателство. Има едно интересно мнение, че изтребването им в средновековието поради тези суеверия именно е допринесло за чумните епидемии, защото нямало какво да контролира популацията на пуховете в градовете. Създадена като централна част от триптих за алтара на църквата Свети Петър в Льовен, Белгия, с размери 1,50 на 1,80 м, мнозина считат това за най-забележителното произведение на този холандски майстор. Интересен факт е, че за картината се пази договорът за изработка от 14 март 1464 година и разписката за полученото заплащане след изпълнението. Авторът е задължен да извърши заданието собственоръчно и под вещия надзор на двама професори по теология от университета в Льовен. Самата картина има притегателна сила. Тук художника използва маслена техника върху дървен панел, за разлика от фреските, които разгледахме преди това. По този начин цветовете са по-ярки и по-живи. Композицията също е построена така, че да въвлече зрителя в центъра на събитията. В нея сякаш има специално отредено празно място между двамата апостоли, облечени в червено. Болц показва отлично умение да използва линейната перспектива. Дори масата, около която са насядали учениците, е нарисувана фронтално и подсилва движението навътре към Христос. Всички линии се събират в една точка над главата на Исус Христос, която се появява на нивото на очите на зрителя. Поглеждайки надолу, погледът ни среща погледа на Исус, който единствен гледа в нас почти изпитателно. През прозорците се виждат типични за времето сгради. Библейското събитие е поставено в съвременен градски интериор. Впечатление правят огнището от дялан бял камък, затворено с дървен панел. Орнаментите на челната част оформят сърца, в които са вписани фигури, наподобяващи загърнат в плащ човешки силует с орел.
Огнището е сякаш трон зад Христос и учениците му са разположени симетрично около квадратна маса. Авторът представя момента на Евхаристията, а не разкриването на предателството. Вечерята е приключила, останали са няколко хлебчета и поднос със сос, в който е било пасхалното агне, вероятно. Приключила е старозаветната пасха, останала е назад във времето, Исус раздава евхаристийният хляб, утвърждава своя нов завет. Йоан, стоящ от лявата страна Христос, изглежда въвлечен в освещаването на хляба. Другите апостоли сякаш са потънали в благоговейни мисли или удивление, впечатление подсилено от жестовите им. Единствено Юда внася дисонанс в спокойствието на сцената. Той седи на срещуположената на Исус страна на масата. Лицето му е в гримаса, показваща нечисти намерения и дори гняв. Стойката му даже е напрегната. В картината са добавени 4 допълнителни образа, които обслужват светото таинство. Според повечето изследователи, това са образите на четиримата, сключили договор за изработването на картината с Болуца. Все по-често в картините по темата ще се наблюдава откъсване от историчността на Тайната вечеря. Ще се добавят елементи от съвременния свят на авторите и публиката в картините. По този начин Тайната вечеря се откъсва от историческата си обособеност и се възвисява до момент част от живота на всеки един християнин. Виждаме различни интерпретации на мястото, в което се извършва Тайната вечеря. Имаме ли конкретни сведения, а къде точно се е провела тя? Тайната вечеря се е провела в къщата на Свети Марко. На 25 април църквата отбелязва паметта на Свети Марко, един от четиримата евангелисти, които записват Божието Слово, проповядвано от Исус. Знае се още, че той е един от 70-те апостоли на Христос. Свети апостол Петър в първото си съборно послание го нарича син ми Марко. От тези думи следва изводът, че двамата са били много близки помежду си. Някои изследователи дори смятат, че двамата са имали роднинска връзка, но според друго тълкование Свети Петър лично е кръстил евангелиста и затова го нарича свой син, но в духовен смисъл. Марко е бил племенник на апостол Варнава, основателя на Кипърската църква. Сведения за бащата на евангелист Марк липсват, затова се предполага, че е починал сравнително млад. Но в книгата Деяния на светите апостоли, 12 глава, 12 стих, за майка му се казва, че тя се казвала Мария и имала къща в Йерусалим. Там отишъл свети Петър, след като бил освободен от тъмницата. Според едно древно предание, именно в тази къща Исус Христос извършил тайната вечеря с учениците си и в нея първите християни се събирали за молитва. Що се касае точното място, то учените спорят от векове. Евангелист Марко представя в своето Евангелие Исус като страдащия Божий слуга и като онзи, който е дошъл да служи и да се пожертва за човечеството, за да вдъхнови хората да сторят същото. Затова Исус учи, че онези, които искат да бъдат големи в Царството Божие, трябва да бъдат слуги на всички. Примерите, разгледани до тук, могат да ни оставят с впечатлението, че сякаш не можем да се мерим с артистичните чудеса на залетите от вълната на Ренесанса италиански републики. Оказва се обаче, че можем да намерим примери, които не само да ни направят горди, но и да покажат, че нашите зоографи предхождат в новаторски изразни средства италианските майстори. В полите на Витоша, в днешния квартал Бояна, зад зидовете на някогашната крепост Батил или Бойон, през 11 век се изгражда църква, великолепен пример за средновековна архитектура и монументално изкуство. През своето повече от 900 годишно съществуване,
църквата е разширявана и преустройвана няколкократно между 10 и 19 век. Но за нас най-голям интерес представлява второто разширение, изградено и изографисано през 13 век по поръка на Севастократор Калоян и съпругата му Десислава, управлявали областта Средец именно по това време. Предполага се, че е изградено, за да се ползва като семен параклис, като до втория етаж, посветен на Свети Пантелеймон, са имали достъп само Севастократорът и близките му. Не е известен зографът, създал изключителните стенописи. Мнозина смятат, че поради стилистични особености, те са дело на трима майстори, вероятно от Търновската живописна школа. Освен това, при реставрация е намерен графитен надпис над вратата върху грубата мазилка под стенописите, който гласи: "Аз, Василий Зограф, писах." В Боянският поменник се споменава Зограф Василий от Собоноша, Серско. А другите двама не са споменати, което поставя хипотезата, че именно Василий е бил главният зограф. Най-забележителните са портретите в цял ръст на ктиторите Калоян и Десислава. Това не са образи типични за иконографско изписване. Това са едни от единиците автентични портрети на българска аристокрация и едни от най-старите. Образите са естествени и живи. Носят особености на времето, в облеклото и в накитите също. Изключително интересно е изображението на Десислава, в което намираме характерни черти от портретите на благородните дами от Франския свят и Латинската империя. Позата, начинът по който придържа шнура на мантията си, везаните хералдически лъвове по нея, малката корона и червените обувки. Детайлите дават възможност на изследователи да съставят хипотези за произхода й, за който няма почти нищо известно. Севастократорът държи модел на храма, който поднася на Свети Никола. Срещу Калоян и Десислава са изрисувани и цар Константин Тихасен и царица Ирина. В църквата се намира първото известно изображение на Свети Иван Рилски, изображение на Свети Ефрем, който не откъсва поглед от посетителите. В някои от стенописите авторът търси треизмерност, опит за използване на перспектива. Всичко това утвърждава мястото на църквата като уникален паметник на българското и европейско изкуство, в които се наблюдават примери на така нареченият палеологов ренесанс. Но да се върнем на темата на нашето предаване – изображението на Тайната вечеря. Много интересна е интерпретацията на боянския майстор. Той разполага Исус и апостолите около полукръгла маса с формата на латинското «Д». Исус стои отляво на масата, обърнат към мястото, на което се намира алтарът на църквата, също както при Джото. На пръв поглед апостолите са 11. Трябва да се вгледаме внимателно, за да различим Юда, който се е протегнал през масата и почти се е превърнал в едно от блюдата. На главата му липсва ореол. За разлика от разгледаните до тук изображения, боянският майстор разполага на масата характерни за българският бит продукти. Пресен лук и чесън, ряпа, хляб, блюда от нещо приличащо на дребна риба. Заглавието е изписано на старобългарски, което се вижда на голямата част на стенописите. Майсторът от Бояна търси психология в образите, прави опити с използването на перспектива и рисува естествени портрети. Стенописите в Боянската църква са датирани в 1259 година. Това са 8 години преди да се роди Джото. Около 50 години
преди да се появи неговата тайна вечера. И забележете, 250 години преди Леонардо да Винчи да нарисува своят шедьовър в църквата Санта Мария дела Грация. Имаме с какво да се гордеем.